Работни места, разделени на 7 групи по 40 за студентски изпит. Леко. Нататъка? От другата страна отделява също тестовия център. Тоест, това нулево ниво са това тестовия център. Има ли път нататък? Нагоре да се качва. Не, да видим. Исках да ще Мога да ти света. Тук да им кажи, че има... Това се им премеря другия тестови център. Също да тестови се не става. Той е обезопасен, да не падна някой оттам. Няма, тук ще видите и топлата връзка. Коси да си вземем гълъби. Къде се оправяме на тази проекта? На там си 80. Какво е телета? Какво е пътичен? Добре, дай тук да станем да им кажем каквото има, да... че... Добре, обратно ще... На другата страна. Така, тук да завъртим. Добре, дръпнете се малко. Какво те нервира, Драп? Нека да дойдат и... Да. Малко насам. Ела, че ти си най-слабичка и те бутат, бе? Ела, бе, Зорки. Не ме бутат. Добре, ма ето, виж, така добре ли си? Така, къде са Горанов? Няма ги, те са долу. Я ги извикай да дойдат. Нека да дойдат. Добре, айде сега се не. Изчакайте само спокойно. Изчаква ли по-ниска? Аз също си върша работата. Лезвата ми и вие мен. Айде малко по-възпитани тук. Защо сте толкова нервни? Малко надежда, защо ли да Ще го организираме. Добър ден. Чакайте да дойдат. Как си, бе, наборе? Ти с каска? А не е без каски. А? Нали няма какво да падне? Колко падне каска, Винаги има опасност. Завърди, той има какво да каже. Така седим и чакаме. Защото те си мислят, че завъртиме от всякъде и ще дойдем, но ние страхме да се контузите. може да се обърнете към... Се обърнем, бе, братко. Чакаме, не бързай, бе. Чакай да дойде. Нали? Още ли? Да. Има различни мнения. Накрая трябва да... Ако всичко беше наред до Сен-Петър, след един месец щяхте да дойдете да го откриете. 7 юни, края срок. Дай Боже до година да го откриете. За 100-та година на ОДС. Ще се завъртиме, бе. Още може. това не е, сега е неофициално. Камери са само другите там, няма как. Хриси, камерите Ела са насам, тук. завъртете се вие.
Камерата от сам. Да се завъртат хората спрямо. Камерите всички са тук. Да. След секунда почва брифинга. Кажи. Така, малко насам сега. Ами, едва ли ще може да се закачим, защото всичко е адхок. Така, Петя, мерене, тук ли? Така, давайте да чуем за проблема, аз горе да го знам, но целта е да го решаваме в края на краищата. Професор. Благодаря, господин премиер, за... Станете да сте до него. Така да сте си анфас към камерата. Така, добре ли е? Той има и хубав анфаз, Благодаря на премиера Борисов, че откликна на нашата молба да види докъде сме стигнали с проекта за изграждане на нов корпус на Университета за национално и световно стопанство. Той е близо 11 000 квадратни метра, дава възможност да поеме 2000 студенти от 22 000-ната студентска общност на УНСС, единствения университет в България над 20 000. Обектът е изграден на груб строеж, както видяхте и вие самите, остава да бъде завършен. Имаме проблем, че наближава края на сключения договор, по който ползваме 4,5 милиона безвъзмездна помощ европейски средства и моля за съдействието на цялата държава, защото аз считам, че това е национален обект, строим такъв голям корпус, да можем да усвоим европейските средства и заедно с обещаната държавна подкрепа да завършим корпуса, да удължиме срока на договора с година или година и половина, каквото кажат специалистите, за да може до година за 100-ната годишнина на УНСС да имаме честа, господин премиера, да открие тази абсолютно необходима придобивка за нашите възпитаници. Така, какъв е спорът? Спор няма, точно доколкото преценката дали да се изгради подобен корпус е взета през 2016 година, дали икономическите специалности са приоритет, дали от това има нужда пазара на труда е различен въпрос и това, че най-големият университет обучава по икономика, а не по инженерни специалности е въпрос на структура на висшето образование, но това е второстепенна тема. Позицията на Министерството на финансите, изразена 2016 година, остава валидна и този ангажимент, който сме поели за 7,5 милиона е валиден. Но има някои смущаващи обстоятелства в хода на проектирането и изпълнението на поръчката, които доведоха от една страна до налагане на 10% финансова корекция от страна на управляващия орган. И тук леко ще коригирам с 10% очакванията на професора по отношение на европейското финансиране, тъй като вече има наложено от управляващия орган финансова корекция заради проведената обществена поръчка и начина, по който е проведена. Отделно се оказа, че се е наложило допълнително възлагане на фирмата изпълнител след първоначалния търг, което също буди съмнение по какъв начин се е стигнало до него. Оказа се, че част от инфраструктурата при проектирането не е била добре разчетена и се наложи допълнително възлагане. Всички тези въпроси ще бъдат изяснени между Държавната финансова инспекция и ръководството на УНСС и крайният резултат ще бъде, че ангажиментът, който сме поели за 7,5 милиона, за да го има въобще този проект, тъй като ако не бях подписал в края на 2016 подобно писмо до управляващия орган, подобен проект и подобен дебат днес нямаше да води. Но в края на краищата смятам, че тези факти и обстоятелства трябва да бъдат изяснени, защото икономическия университет не може да допуска икономически грешки. Вярно ли е, че в 2017, 2018 и 2019 година е поела държавата ангажимент да дава по 2,5 милиона на УНСС в този договор? Вярно е, няма договор, има писмо до управляващия орган, за което гарантира един вид, че УНСС ще успее да си осигури парите, но ангажимента на държавата е до тези 7,5 милиона и тук ще трябва първо да водим дебати с колегите от УНСС, как ще се покрие финансовата корекция, как ще се покрие допълнително възложената дейност, а вече и за оборудване, вероятно отново ще имат някакви претенции към държавата, така че трябва много прецизно тук нататък да се управлява това проект. Господин премиер, лично защо се наложи вие да се намесите в един чисто документален спор между Министерството на финансите и едно висше училище в България? Не може да се дават милиарди за образование. Да не ги повтарям, много пъти сме ги говорили. Не може да го оставиме този строеж да стои като паметник на културата, в кавички, в този му вид. Ако ги остава да продължат да спорят финанси, МРБ, университета, да си налагат санкции, корекции и всичко останало, това ще остане така. Не един, не два, не 20 обекта съм довършил.
От какво се водят? Тук учат студенти, млади хора, преподаватели, професори, специалности, които се водят само на английски, чуждестранни студенти към 500 и този спор, видях го в публичното пространство пред вас, не ми е приятен. Така че вторник ще ни е Министерския съвет заради не в сряда, вторник 37 милиона и половина ще ги гласувам. Оттам нататък искам вече да седнете и да видите и за корекциите, и колко за оборудване това ще трябва, защото пък не мога да го довършим, да го оставим без оборудване. Но да го правиме заедно, за да... Защото като седнем с тебе се разбираме. Като седнем с... Как да кажат, защо на, примерно, другите факултети или другите университети не сме така благосклонни към тях, а само към професора. Защото сте приятели или защото еди класи. И няма да мине време, ще дойдат и ще почват да ни питат и по тази тема. И затова исках да го направя публично, след вчерашната ни среща, да не е като пътя за Девин, когато си спомняте, за каскада. Нали? Направим на половината. Или трябва да го направим до края, заради Цанков камък, или да го оставяме като памет. Сега този строеж, в края на краищата, трябва да го довършим, за да могат студентите да учат. Господин Борисов, защо 2 години държавата не отговаря на УНСС, след като те констатират, че има проблем с даването на средствата от страна на държавата? Именно заради това. Защото има финансови корекции и несъгласие на управляващия орган. Ма те пак ги има съмненията. А сега кой ще плати корекциите сега? За чия сметка ще бъдат корекциите? Смислен въпрос е за чия сметка са корекциите, защото ето виждате, по отношение на европейските средства имаме изградена система за управление, когато се констатира нередност, европейския бюджет е предпазен. Кой ще предпази българския бюджет или искате да ми кажете, сега аз трябва да плата с вашите пари тази финансова корекция и то при положение, че не съм възложител. Ама вие ще платите 7 милиона и половина, във вторник ще се гласува. 7 милиона и половина е ангажимента, но аз имам подозрение, че няма да са достатъчни. Колко мислите, че ще излезе допълнително от тези 7 милиона и половина? Вече има направена, за което спомена и министър Горанов, корекция, защото се оказва, че когато строителите започнаха да строят корпуса, под него, където се намираме сега, минава централния топлопровод и електроинсталация, колкото съм запознат, които не са били отбелязани. Това може да се провери, всичко е документирано през обществени поръчки в първоначалните схеми, в които те са работили и са взети от главния архитект. Така че има много корекции. Аз благодаря на премиера за това, че той обеща заедно да свършим работата, защото без взаимодействието с Министерството на финансите, с МРРБ, което винаги е било, искам да благодаря специално и на министъра, и на управляващия орган, и говоря за нашето ресорно министерство, ние всички заедно трябва да изградиме тази придобивка за бъдещето. Никой от нас не може сам да се справи. Някакъв срок давате ли евентуално, кога да бъде завършена сградата? Това ще кажат строителите, но доколкото проектирам времето на спиране на строежа и неговото подновяване благодарение на тази среща, мисля, че в рамките на година или година и няколко месеца той ще може да бъде завършен. За това поканих и премиера да имаме удоволствието с общите ни усилия и неговата намеса 100-та учебна година на УНСС, която ще е до година учебна година, да открие този корпус. Живот и здраве. Няма какво да кажа. По-различно от това, което чухте от професори и от министри. Да го оставим като паметник не ми се иска. Тук ще учат наши деца, българи. Толкова много инвестиции направихме в образованието, в образователната структура. Държавата работи добре и на базата на борбата с контрабандата има по-добри приходи, знаете. Не трябва да е правило това, което правим в момента. Но пък и, ето вие, ако искате да го гласуваме и ще видите какво ще кажете. Дали да го оставим така, да питаме и студентите или да го довършим. Именно за това сме тук, за да вземем едно колективно решение, което според мен да е името на образованието,
студентите. Защо, господин Борисов, се създава впечатлението, че за много от проблемите в държавата без вашата лична намеса, те проблеми не могат да се решат? Това не говори ли за слаба работа на институциите? Работи ли държавата в такъв случай? Трябва да има Работи си институции, перфектно. които да И факта, работят че и сме да тук, показва, че всяка една от институциите по-отделно и възложителът, който има своите проблеми, съответно МРРБ, като санкционираш орган на програмата, и финансите си свърши работа. Идва нещата до мен, проста причина, че трябва да се вземе решение. Дали да продължиме да Дянков казваше да се дрънкаме или джанкаме с университета и ще има ли полза от това, или в същото време да се мобилизираме и за години и 2-3 месеца да им дадем на студентите и тези корпуси. Защо обаче трябва да се дига шум и чак тогава да се реши проблема, след като 2 години държавата не отговаря на ОНСС? Ето, господин Не, според мен въпросът е утре, ако има друго изключение, защото има нарушение, какво решение ще вземат пак ли? Ако утре някой друг дойде и иска 7,5 милиона, защото има финансови корекции, тогава какво ще Имате как работи в този случай? Пак ще трябва. Не трябва. Това се надявам да не се изслучва повече. Но сега сме пред свършен факт. Тук са закопани толкова пари, подземни парки, с зали, с аули, с огромни възможности. Дали да ги оставим? Ако искате в Фаунсо да отидем нагоре и да видите в какъв вид, как се е разпаднало всичко, което държавата дава стотици милиони. А тук имаме шанс до година да влезете за студенти. Така че с въпросите вие ме поставяте в неудобно положение. Но имам да реша днес този въпрос. Да го оставиме така, слушайки колегите, или да се мобилизираме и да го завършим. Вие какво бихте направили? Кой е сбъркал, господин Борисов, в тази ситуация, да стигне до тук? Има органи, АДФ и други, които могат да правят своите констатации. Не съм аз този. Рамката, която аз искам само да се вместя, е да дам ход да продължи до изграждането на този университет. Това искам само да се направи и го правя с ясното съзнание за всички атаки, които ще има, но от другата страна тук ще учат 2000 студенти. И мога да го понеса това, отколкото да го замразиме като поредни такива. Имаме във всеки един областен град, Търговище, Монтана, огромни строежи, правени за болници, които стоят цяла група по строежи и се разпадат. А и в София има такива примери, мога да ви покажа също. Така че сядайте, коригирайте грешките и действайте напред. А 2 години не сме го правили, защото 2 години те се карат. И университета, и финанси, и МРДБ. През цялото време. За да се стигне до днешния ден. Университет каза, че изобщо не сте отговаряли. Ама така каза професор Статев, за да го казвам. Аз не съм дошъл тук да съди. Пак казвам, ми е това функция. Дошъл съм като, ако щете, български родител, който на 2000 деца родителите чакат да имат хубави, удобни аули да се учат. Премиера да попитаме. Премиера се поиска да оставка на министъра на отбраната. За което? Преди време казахте, че всички замесени в тези скандали е редно да дадат оставка. Министъра на отбраната ще поискате ли оставка? Аз отговарям само за ГЕРБ. От ГЕРБ всички до един подадоха всяка да оставка. Другите партии отговарят. Николина Ангелкова не е подала оставка, господин премиер. До този момент нищо не са я уличили. Стандарта ГЕРБ. Да, и точно стандарта ГЕРБ е този. Ако я уличат, ако е виновна, защото тя дойде ми обясни, донесе ми всички документи. Ние не гоним и те така урболешката, защото така трябва. Ви казвате при най-малко сянка. Идете при него. Той е председател на ВМРО, сега участва в европейските избори и аз на оценка на моите колеги не давам на другите партии. Той ви е вице-премиер, господин Борисов. Все пак нямате ли отношение по темата? Аз имам отношение и много ясно го изразих. Всички от ГЕРБ, заемащи депутатски, министерски, заместник министерски постове на деня напусна. Благодаря. Аз една друга